Хайде към нас, към нас. Лентата на реновираната част от тържището прерязаха кметът Пламен Стоилов, председателят на Общински съвет Васил Пенчев и управителят на Общински пазари ЕООД Кунчо Кунчев. Той коментира, че по време на строителните работи е обхваната цялата инфраструктура, архитектура, конструкции и подземни комуникации. Изградени са снегозадържащи съоръжения на покрива и система за отвеждане на дъждовните води в канализацията. 130 дена от нея точно този ремонт за тази година. Причините са много трудно достъпно място за техника. Всичко е извършено тук на ръка. Както и изкупни работи, около 250 кубика имаме изхвърлени само боклуци от тук. 22 тона са металните съоръжения. Кунчев допълни, че има минимално повишение на наймите, но русенци няма да го усетят в по-високи цени на предлаганите стоки. Причината за тази промяна са разширените търговски площи и предоставените по-добри условия за производителите. Много сме доволни. Всичко е идеално направено. До сега бяхме в голяма мизерия. Доволен съм, но тук излишни пари се хвърляха за това покрив, деца прави отгоре. То е просто... Как да ви кажа? Защото нищо не е кой за какво променено. Получихме първо една височина, която предлага на клиента да види всичко както трябва. Простор, няма ги вече старите мушами, плътнища, всеки по своему го направил и то не е хубаво това нещо, нали? И клиента забеляза това. И пре обекта като европейски. През следващата година предстои да се завърши средната част на карето на група 12, което е 1 декар. Там на първо време ще бъдат разположени нови 8 търговски маси. Готов е и техническият проект за реконструкцията на пазар Чародейка, който е в окаяно състояние. Изчаква се одобрение от Община Русе и Общински съвет. Ремонтните дейности трябва да започнат и приключат до година.